Това е нашия фуражен грах. Насят е ноември месец, след картофи. Сеитбената норма е 20 кг на декар. Освен, че е красив много, това не му е всъщност функцията. Функцията му е да фиксира азота в почвата, да подобрява структурата на почвата, да предотвратява последващо заплевяване. Не го изчакваме да плододава. По време на цъфтеж и преди плододаване го мулчираме. Минаваме с мулчера и единият вариант е да заровим растителните остатъци в почвата на 10-15 см дълбочина. Другия вариант е да ги компостираме. И когато са готови, разградени, да ги вкараме като тор. Много е полезно почвата да е покрита. Този не сме го сяли редово, разпръснато е сят. Напълно достатъчно е, за да може да свърши своята функция. Това, за което сме го насяли. Хубаво е земята винаги да е покрита с някаква междинна култура или така наречените сидерати, да не е гола. И тези растения, тези междинни култури да свършат своята работа. Да предпазват почвата от отмиване на хранителни вещества, от ерозия и въобще да я обогатяват. Така че тези култури са важни и имат голямо значение в сеитбооборота, в отглеждането на целият процес на отглеждане. Ето му ги мустачките. Ето. Това е.